Българите само. Не дава училища да се учим. А твоите деца как се писаха? Как са писани? Да, те как се самоопределиха, твоите деца? Те са като нас, също и те са. На турци ли се писаха на преброяване? Турци преброяване, да. И те не знаят турски. Те не знаят турски. Ама сме мусулманска вяра. Има нищо, дето вярата е едно, пакетно са е друго. Да. Ние живеем в България българско поданство имаме, ама читаме се по религията ни е мусулманска. И затова смяташ, че сте турци? Да, тук останала Турция от памти века още. Как се определиш? Турчин. Да. Документиран турчин. А турски знаеш ли? Знам. Кажи нещо на турски. Няма да говоря. А твоите деца как се самоопределиха при преброяването? Турци сме писани всичките, цялото ми семейство. Ти как се самоопределяш? Аз съм муслиманин и я. Мюсюлманин, ама като това е по вероизповедание, а по националност, по етнос как? Аз съм турчин. Разбира се, ние изпълняваме такова вера на Мохамед, да речем, това е. Добре, аз ако, примерно, сега съм християнка и ако реша да приема мюсюлманската, ислямската вяра, каква трябва да съм? Туркиня? Че те приемем с двете ръце. Туркина, да. Иначе не бъде. Аз съм българка, пък искам да приема мюсюлманската. Като приемаш исляма, ти щом приемаш исляма, трябва да приемеш и народността. Защо така? Не така. Арабите турци ли са, като изповядват исляма? Те са араби. Те изпълняват муслиманска религия. Значи всеки, който се смени вярата, трябва да се смени националността. Разбира се. Така е, точно така е. Дългогодишният процес на обезбългаряване сред българо-мухамеданите в Якоруда е описан в книгата «Второто потурчване на Якоруда 1990-1995 година» от местния учител Живко Сахатчиев. В Якоруда започна една турцизация, каквато никога не е имало. Това, като турските поробители не са успели да постигнат за 500 години, те са успели да сменят само религията, но народността не са сменили. Ще ви дам пример какви са резултатите от тази турцизация. На последното преброяване, 2001 година, в Якоруда са записани, че има 7826 турци. Това са 7826% българи с майчин български език, с български родов корен. 5516 души са писали, че майчин език е турския. А никой от тях не знае турски език. Влезте в което искате предприятие, заведение, учреждение, в която и къща да влезнете, и ще видите на какъв език се говори. Майчин български език. И в държавната власт, в така наречените смесни райони, както в Якоруда, попадна в ръцете на ДПС. И те използват държавната власт, българската, за турцизация на българите мухамедани. Още на 12 юни 1990 година Ахмед Доган заявява на турския депутат Алев Калъч и казва така: втората ми мисия е да направя всичко възможно да направя от българите мухамедани турци. Аз съм длъжен да ги науча на турски език и да ги приобща към турската нация. И никой не му прави забележка на Ахмед Доган. И той не се шегува. Той работи. И родопите си отиват неумолимо от България. Това е страшното. Върху доверчивите и силно религиозни българо-мухамедани се изсипва лавина от лъжи и заблуди. В продължение на 2 века историческите факти се заличават. Изследванията на десетки наши и чужди учени, дипломати и експерти по балканската проблематика се изпращат в забвение. Масирана дезинформация залива общественото мнение у нас и в Европа. Пропагандната машина на Анкара настойчиво проповядва фалшивата теза за турска колонизация на завладените български земи. През 1840 година обаче изтъкнатият френски учен Ами Буе ще каже: мюсюлманите в европейска Турция са почти винаги славяни или албанци. По-късно Иречек ще го допълни: хората в североизточна България поначало са българи, потурнаци по вяра и език. До същите изводи ще стигне в доклада си и Международната комисия за разследване на причините за балканските войни, известна като Карнегиевата анкета.
Други изследователи ще докажат, че мюсюлманите в Лудогорието са хора калъчкачкан, т.е. за да се спасят от ятагана на завоевателя, приемат исляма. Сред многото свидетелства има и един уникален документ. Статията «Турция, минало, настояще и бъдеще», чието автор е бившият управител на Дунавския вилет, а после велик везир Митхат Паша. Тя е публикувана на 8 юни 1878 година във френското научно списание Журнал d'Orient. По-късно е преведена на английски за лондонското издание 19 век. Ето какво пише високообразованият Митхат Паша. След като управлявах много години Дунавския вилет, ще изкажа някои съображения за Румелия и България. Най-напред трябва да се има предвид, че между българите, към които се проявява толкова жив интерес, има повече от 1 милион мюсюлмани. Те не са дошли от Азия, за да се установят в България, както се вярва обикновенно. Това са потомци на тези българи, ислямизирани по време на завладяването и в следващите години. Това са деца на същата страна, от същата раса, от същия корен. Има между тях такива, които говорят само български. Мустафа Кемал знае това и е наясно, че стратегията за разложение на българската държава налага нова политика. Негови са думите: тези земи са били наши и пак ще бъдат наши. Дедите ни са стигали до там със силата на оръжието, а ние ще стигнем със силата на културата и напредъка. И резултатите днес са на лице. В нарушение на Закона за народните читалища, съгласно който ролята им е запазване на обичаите и традициите на българския народ и възпитаване и утвърждаване на национално самосъзнание, в страната ни има вече десетки турски читалища. Те носят турски имена, написани на турски език и развиват турска култура. Едно от тях е читалище Юмер Лютви в Кърджали. Читалището ни е регистрирано по Закон за читалищата в България. Както всички други читалища, той се финансира от държавния бюджет. Разбира се, както всички читалища, тези пари са недостатъчни и ние търсим и допълнителни средства за нашата дейност. От Турция така помощи сме получили, нали, като носи, да речем, на нашия ансамбъл, който играе местни турски танци. Нали. Имаме ансамбъл за турски песни танци, имаме и за български. Турция носи книги, които романи за нашата библиотека, но като средства основно държавния бюджет. Да, Министерство на културата. От създаването си до сега основната дейност на читалището е развитие на местния турски фолклор, нали, специално за нашето читалище, защото, знаете, до 80-те години така много добре се развиваше нашия фолклор и така имаше един период на забрана. 12 години само от как читалището съществува ансамбъл за турски песни танци Кърджали, който е известен вече не само в България,